за жалост. В кой станата? Но до сега се пуска заедно като... Разгире. Айде, мам. За жалост без да исках спрях, започва ново видео. За кос... Абе, чичото се дръжа, бе, мамо. Не, босе. Забравяш законите. Ех, майко. После ми кажи пак да дойдем на батута. Айде. Детка, айде да се обувай. Идвай се обувай. Айде, ела да те обувай. Ела тук. Айде, тръгваме си. Деди! Деди! Тихо! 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 Айде отиваме с карта. Добре. Айде. О, нямам търпение да седна. Айде, стига. Аз ще го пазя. Стига. Здравейте, брате! Ето сега е при мене. Добре се намалвам, чакай. Остане! О май гад! Здрав ли? Не се мамо! Много внимателно. Чакай, отливам от другата си. Оу! Аз, брате! Гого! Гого! Ето, брате! Майго! Брат, ще се погледнем с тебе, ба! Ербел, айде, мамо, тръгвам. Тръгвам си. Чао, мамо. Майка ти? Айде, майка ти. Айде, не може. Остиме тук. Самоляк да стои тук. Ербел, тръгвам си, мамо. Ето, брате! Ти беше си цялата работа. Два пъти се запусна и по-изкрай. В момента мога да се...